Ден 2 от изграждането на моят личен бранд с помощта на изкуствен интелект. Ако все още не ме познаваш, аз съм Мария, компютърен инженер и експерт по изкуствен интелект. Използвам знанията си, за да помогна на жените само за 30 дни да изградат дигитална репутация за себе си и своя бизнес. Без бюджет, без екип и дори без самочувствие, само с помощта на изкуствен интелект. Едно от най-трудните неща в създаването на личен бранд е факта, че никой не ти казва къде бъркаш. Затова днес ще ти покажа как можеш да използваш ChatGPT като свой личен критик. За целта отивам в ChatGPT, качвам видеото, което искам да анализирам, след това отивам в Notion, където съм запазила промпта, който ми дава най-добри резултати в това начинание. Копирам го и го поставям в чата. Изчаквам малко, ChatGPT извлича аудиото и транскрипта от самото видео и ето, до болка искрен отговор, базиран както на моите предишни интеракции с ChatGPT, така и на знанията на ChatGPT за социалните мрежи. Във видеото липсват силно емоционални фрази и не успявам да покажа какъв е точно проблема, който решавам, при което се губи връзката с моята аудитория. ChatGPT анализира езика на тялото ми, както и структурата на самото видео. Накрая ми дава нов сценарий за същото съдържание, но поднесено по по-пикантен начин. И така, задачата е изпълнена за 5 минути, сега остава само да запиша новото видео и да видя какъв е резултата. Ако искаш да ти изпратя промпта, който използвам, напиши AI в коментарите.